станцията, която пускаме сега май месец вече да работи, е в началото на студентски град на ГМ Димитров. От тук сме предвидили възможност да се отиде след време и там, от другата страна, от другата посока. Знаете, че Обеля Надежда, Надежда Черни Бръв се строи в момента, Люлин Обеля и Люлин Младо се строи. На последната станция в Младо сме предвидили възможност за двете разширения към бизнес парка и към аерогарата. Аз съответно в Люлин, уточнявам, че това е преди 20 години в проекта и до банки. Така че преди 20 години, нали се да се знае. Има определени съмнения, че кмет е ходатайствал, но за малки. До преди 20 години, тогавашния кмет. Това, което с министър Турчиев можем да кажем на софиянци, че първо проведохме абсолютно прозрачно толерирани конкурс, което не винаги се случва. Проведохме ги така, че стотици милиони от Европейската комисия дойдоха в тези проекти и виждате, че те се усвояват в полза на града. Разбира се, ще има времени на удобство за софиянци, но виждате, че ще се постараваме с 4 месеца поне да съкратиме сроковете и да пуснем в булеварда. И 2011 година София ще разполага с едни изключително модерни транспортни услуги и трафика няма да влияе на работещите хора в града. Защото сега се пътува от Централна гара до тук за около 1 час, 10 минути ще е разписанието на метрото. И всеки ще може да си изчисли времето, че точно за 10 минути ще си заведе детето на детска градина и ще бъде на работа. Така че поредната ни днешна среща на участък, който започва да се копае, да се работи и да се прави, това означава с гарантираното финансиране на времето на финансова криза, е и много работни места за работниците, заплати и от друга страна пък гарантирано решаване на проблемите на трафика в София. Мисля, че това е повече. Октомври. За октомври сме се разбрали в началото на октомври. Люлин Млад. Ребрата. Стане по-рано, ще е по-рано, няма да е по-късно. Но сме дали началото на октомври да отидем да го приемем. И нали му уплата? Аз всеки ден да си говорим за неговите страхове. Да, и ни още. Да.